На националния празник 3 март Сладка сряда гостува на професионалната гимназия по туризъм. Разбираемо е защо избираме точно този екип за националния празник, защото са се постарали да ни подготвят празнично меню. Диляра и Цветина започват тристепенното меню с ордьовър. Какво представлява този ордьовър? Какво правим първо? Сваряваме яйца, приготвяме си три пастета. Един е с сирене, което се казва шмеркезе, другия е с сирене и спанак, третия е с червен пипер и сирене. На националния празник на Република България, 3 март, ви представяме ордьовър от яйца, който виждате, че е с цветовете на българския трибагреник. Изцяло ще спазите гамата. Яйцето с белия сос ще сложите върху белия рисунък. Да, да. Имате ли възможност да дадете название на ордьовъра си? Яйца триколор. А може би вашата гордост. Кой клас сте? Девети Б. Готови сме да започнем основното ястие. Нашият шеф днес е Преслав. Какво ще представиш за нашата аудитория, Преслав? Днес ще представя пилешко руло с три различни пълнежа. Какво правим първо с пилешкото месо? Първо пилешкото месо го вкусяваме с сол, черен пипер. След това трябва да го намачкаме. Втората ни стъпка е да поставим съставките, продуктите. Стреч форлиото ни помага да завием рулото. Сигурно случайно, но пилешкото месо се е получило като картата на България. Тези, които решат да направят точно това основно ястие, виждат, че не е необходимо много голямо парче от стреч фолио. Достатъчно, за да го завием. След което, какво правим с това руло? Увиваме го във фолио и го затягаме. В каква фурна печем рулето? Предварително загрята на 250 градуса за половин час. Така приготвено и завито в фолиото, рулото отива в фурната. В фурната. Госпожо Аврамова, бързо ли освояват учениците ви? Какво правите сега, за да ги научите? За съжаление, много малко сме имали възможност да участваме в преки занимания практически, повече онлайн. За втори път са сега на практика, така че повече теоретично и за това се включвам, като им помагам да покажа с ръце какво трябва да се направи, как да се завие, как да се отреже. Какво е основното изискване за рулото? Че трябва да е не много припечено, трябва да остане сочно месото. За целта в пълнежите има и краве масло. Овкусява се добре и не трябва да се припича. Трябва да се издебне оня момент, в който месото да остане сочно, а не да стане на конци. А освоиха ли техниката на представяне вашите ученици? За толкова кратко време бих казала, че съм много доволна от това, което показват, защото нямат практика. Те са 9-ти клас и за първи път са в кухня. Има една тънкост при представянето на рулото. Първо трябва да се отрежат двете крайчета, които не изглеждат много добре, но пък съм сигурна, че са много вкусни, за да ги опитаме. Трябва да се реже рулото без да се натиска, защото е много вероятно сосът, който е вътре в рулото, да изтече. Ето това се получи съвсем леко с топеното сирене сега, още по внимателно трябва да действа Преслав, за да не изгубим целия сос. Иначе изглежда много вкусно. Така и уха е на прясно изпечено пилешко руло. Преслав е готов с трите съставки на рулото. Бяло, зелено и червено. И остана да ги подреди подобаващо в чинията. С какво сте им препоръчала да украсят чинията? Те приготвиха сосове, бял сметанов сос, който ще имитира бялата част от трибагреника на
Нашия триколор, пюре от грах и пепър сос с печени пеперки и домат. Канапето, върху което ще бъде поставено пилешкото руло, е пюре от селена. В тази чиния са сложени продукти, които характеризират българския дух, и в същото време това са продукти, които се произвеждат основно в България. Знаете, шопската салата е също направена с цветовете на нашия трибагреник. Това е една емблематична, но е добре да има приготвени и други ястия, които да показват националната ни принадлежност и най-вече трибагреника да бъде претворена и в чиния. Тук има много компоненти, освен сосовете, пюретата, месото, добавихме и тези дентели. Техника, да. Значи, това са ученици, които участват в подкрепа за успех, където учиме основно техники, които не са заложени по учебна програма. Да ни подскажете и вие как лесно да си направим у дома подобна украса. Смесват се съставките, които са брашно, вода и мазнина, щипка сол. Трябва добре да се разбъркат и в загрят тиган да се изсипват, така че при изпарението на водата се получават тези дантелини. Това е всъщност кулинарна дантела, която намери широко приложение вече в нашия ресторански бизнес в България, пък и по света. И в тигана, в който я правим, няма никаква мазнина? Няма мазнина. Мазнината е вътре в самата смес. Наличието на вода се изпарява, мазнината също се отстранява и се получава тази дантела. Ето че в сладка сряда пристъпваме към най-сладката част от нашето празнично меню. Готови сме да започнем десерта. Госпожо Ненчева, какво ще бъде нашето завършващо празничния обяд блюдо? Първо ще приготвим трицветни порички, които са приготвени от безглутеново брашно, ги, белтък и подсладено с стевия. Пълнежа ще бъде разбита животинска сметана. Какво трябва първо да направи Дими и Мария? Те ще приготвят първо тестото. По-специфичното и при десерта ни са цветовете. Ще отцветим в зеленото от екстракт от мащерка, а червеното ще бъде от малинов екстракт. Каква сладост има този десерт? Премерена за диабетици става ли? Ами да, подсладено е с стевия и не е много сладък. Има ли си име? Ами трицветни порички във връзка с празника, който предстои. За празничната ни сладка сряда има и една изненада от сладкарите. Панакота ще правим? Да, панакота с заквасена сметана. Която се прави? Ще бъде отцветена от заквасена сметана, стевия и агар-агар, като ще бъде също отцветена с екстракт от мента и малини. Имаме три цвята. Да, бяло, зелено, червено. Трикольора ще бъде. Сладък трикольор. Точно така. Изисква се технологично време панакотата да стегне. Да, изливаме я в силиконови форми, като след всеки пласт се изчаква да стегне и след това се декорира в чинията след стягане. Колко време ни трябва за да стегне панакотата? Най-много половин час, зависи от каква е температурата на хладилното помещение. Един задължителен штрих на сладка сряда са нашите коктейли. Ще ни ги представи Дамяна. Сега ще ви приготвим коктейл. Първия слой е с намачкани малини, ягоди и лъжица мед. Втория слой е българско кисело мляко с нарязано, ситно нарязано мента и сироп от мента, за да добие този зелен цвят.
И последният слой е просто чисто кисело мляко. И се получава доста ефектно и става за здравословна закуска, ако добавим малко весени ядки отгоре. Шотовите, които ще ви приготвим, те са с гренадзин от горски плодове, ликьор от мента и отгоре разбита сметана. Първо добавяме гренадзин. Слагаме основата с гренадзин, тези, които не виждат. След това добавяме ликьора от мента. Това е бара лъжичка, с която по-лесно се разпластяват самите сиропи, за да може, когато се поставят вътре различните напитки, да не се сблъскват от високо, да не падат, да проникне отдолу. И след това просто добавяме разбитата сметана. Как се пие шот? Ами шот има различни начини да се пият. Може наведнъж, може и полека-полека, както желаем, но този мисля, че трябва да се пия наведнъж, защото имам той разслоен. И когато се пият отделните работи, първо най-отдолу ще бъде най-сладко, пък после най-отгоре, където ще бъде най... Първо от алкохола ще бъде най... безвкусно, някак си по-само алкохол ще бъде, пък като смеси заедно ще бъде по-вкусно. Безалкохолният коктейл е по-сложен. По-сложен е. В него тънкостта е, че трябва всички продукти да са с точната консистенция и да се поставят много внимателно. Поставяме малини, след това поставяме малко ягоди. Това е за да добием червения. Червения слой. Съвсем малко ме добавяме, за да убием киселината. След това взимаме този предмет. Това се нарича мъдлър. Той се използва за намачване на различни неща, но в случая ще го използваме, за да смачкаме малко ягодици с плодовете, за да станат като пюренци. Първо започваме с поставяне на тази смес, която тук ще направихме. Като тя трябва много внимателно да се поставя, така че да не се отцапа чашата от краищата. Сега трябва да загладим от всяка една страна, за да бъде равномерно разпределено и да бъде гладко за следващия слой. Вторият слой е зеленият слой. Той е от кисело мляко с нарязана мента и екстракт сироп от мента, за да може да добие този цвят. Първо трябва внимателно да се поставят по краищата, защото може да тръгне надолу. Трябва да се внимава и много нежно да се поставят продукти, защото хем може да се отцапа чашата, както в случая. И защото могат да тръгнат да слизат надолу продуктите, които са отгоре. И сега поставяме последния слой, който е чисто кисело мляко. Хубавото пред този млечен коктейл е, че примерно ако се добавят някакви весени ядки, може да стане много приятна здравословна закуска. И нещо, накрая черешката на тортата. Черешката на торта, в случая малинката на тортата. С голяма гордост представям нашата празнична третомартинска трапеза, която да е основа, всъщност с която се гордее нашето училище, защото тази трапеза е подготвена от ученици от 9 и 10 клас. Въпреки много малкото практика, която имаха тези деца 2 години, успяха с помощта на преподавателите си да подготвят празнична третомартинска трапеза. Честит празник и да ни е сладко! Честит празник, българи! Да ви е сладко! Честит празник!